Чакай! Няма че. Казах ти. Има много ме страх. Тапът. Ритът. Хиндаун. О, някой има и зад мен. Поклони се. Айде пробай да нахраниш някоя. Е, сега се това лошо. Хъпете. Виж как те гледа. Айде, дай. Ето. Не се плаши. Как те ще ми заде мене? Гледай. Сядаме. Голем си грубянин, как не е стига, че я храним и двамата. Пъхидяваме хапера. Днес ще ви отведем с нас до едно необикновено място. То няма да е необикновено място, а магично. Надявам се. Да не се окаже, че не е точно така. Сърница там. Дойдохме в... Нара. Нара. Магично място, като от приказките. Надявам се, сега ще видим дали ще бъде такова наистина. Отиваме към парк Нара да видим тези сърници. Да, според мен това ще е най-хубавото нещо тук. Всичко друго, което видяхме, че има, не ми се стори изобщо интересно, но това за сърните, според мен наистина ще е магично. Играти за сърните. Опа! Почти сблъсък. Обаче, тук в който да се блъснеш, ще ти се усмихне, ще те гледа усмихнато. Много добре. Ето, това е нова телевизия тук. Попи, ние сме го кръднали това лого. Нова телевизия! Ама ние сега трябва да разберем на къде тук е парка. Тук изглежда готино. 6 минути пеша в тази посока, само направо. Само направо и сме там? Да. Много лесно се откри парка Нара. Ако излезете от Кинтетсу Лайн. Обаче, ако ни гледат видеята, хората ще си кажат, бре, ми, що много лесно им се получава всичко да стигнат от точка А до точка Б, точно както ами си така е. Планирали? Не, не е така. Така е. Не дей да лъжиш. Не лъжа. Не дей да лъжиш, това е измамно. Нещата, айде, не иска един блак на Нара зал. Да, това не е малко. И после ти беше разстроен, както и аз. Кажи, що ще пиеш тази вода, защото се чувстваш леко напрегнат. Просто минали? Той много ме пришпорваше там. А тупа няма такава. Как, свършила ли? Днес всичко е да въпреки срещу мене. Днеска някакъв ретрограден Меркурий. Той 30, тя 150. Може да се спокоя. Мале, верно, днес как ни е тръгнало всичко накриво. Да? Айде, пробай, ако ти хубава ли. За тебе табелките за туалетната. Тук насякъде има туалетни, както вече го казахме няколко пъти, но това много ни впечатли. Като на манго се едно, майс значи, манго. Не искаш една сладка вода, която обикновена минерална вода, но си взе друга сладка вода. Чисто сладка с манго. Айде, да излизаме от това метро. Не искам аз такава за хариера. Не искаш да пробваш? Не. Не ти ли любопитно? Не. Виж каква е със сол. Ммм, мирише не зле. Добре, да ще пробвам. Та вода е много яка. Ммм, на вкусно стопче. Е, там тея нещо снимат. Сигурно е това. Сигурно има сърнички. Да, ето ги! Ма те са много сладки! Бяхме гледали едно клипче в Инстаграм, дето една жена обясняваше, че дошла до този прословут парк със сърните тук в Нара. Всичките и сърни се стрували много изтормозени, недохранени, жадни, постоянно лежали. Манята. Тя е направила такова клипче, за да може да се гледа. Мислиш ли? Мисля. Ма много са яки. Ще как ме гледа тя сега?
Охо, колко са много! Сега ще те нахрана, мами, много си красива! Това са някакви бисквити, дето мириш на калем. Обаче, почти не им даваш и става страшно. Що? Знаеш, почти хапе чантата. Лъжиш! Чакай! Няма. Казах ти. Има много метра! Те няма нищо ти направят. Покуни се. Айде, ти се кланиш, добре. Айде, ти се кланиш. Айде, покуни се. Айде, чи шушу. Не го бутай. Ти с тия рукца няма да буташ, ей. Няма, няма повече. Няма, свърши. Искам сърна, искам една сърна вкъщи да си гледам. Да. Много искам. Тя какво им прави? Нападнаха и нея. Та я подгодиха. Не мога се търве. Добре, това е много готино. И е много яко, особено за децата. Защото по този начин хем си играят, хем са сред природата, хем си играят с животни. Нали, любовта към животните им се развива още от малки. Много, много готино. Не знам, аз го усещам много хубаво. Но теб харесва ли? Много спокойно. Да. Сега почне да му се кланям, дали ще дойде? Айде, пробай. Ето, ти иди до него и му се поклони. Той не ме гледа. Тук даже не мога да ги извикаш така като куче. А, виж са. Поклони ли ти се? Не. Не. Ай, при тебе са, ти му миришеш. Ау, са враги. Поклони значи, се. Е, това е тактиката да ги събереш и почват да те гледат. Чеш булеварда, в градинката среща също има сърни. А и те как пресичат до там или просто там се роди? Може да пресичат на пешеходната с хората. Тези, които ги продават, където ги хранеше, ще ги правят от бяло брашно и от ориз без захар, за да са безопасни за тях. Иначе те предимно се хранят с трева, пасат. Да, защото са диви. И другото е, че го имат за свещено животно заради някаква легенда тук, свързана с храма. Някакъв дето язди вален, не знам си какво, и от много години е защитен вид и сега си като национално съкровище. Точно да. Така, защитен вид като национално да. Съкровище. Много е хубаво. Тия сърнички направо ти създават една страхотна атмосфера в парка, докато се разхождаш или докато трябва да стигнеш, защото то буквално трябва да преминеш през парка и почти си стигнал до другата дестинация. И сега отиваме в друг храм, в който е най-голямата статуя на Буда. Не. Не се. Не, аз сега последно като го прочетох, не се води точно така. Пише, че най-големият храм и то доскоро явно вече има друг, който е построен само от дърво. Друго, на Буда само ли? От дърво и вътре има огромна статуя на Буда, която е 15 метра. Да, но не е най-голямата статуя на Буда. Е, къде е най-голямата статуя? А, най-голямата статуя на Буда 100% някъде в Бали. Сигурно нещо там. Да. Най-добре. Добре, айде. Тук на фотоспот пише. На там или на там? Няма ли стрелка? Дай натам една штрак. И дай на другата. Според мен е по-логично да е натам. Е, натам е, да. Сега къде сме? Ето тук сме. И ние трябва да стигнем ето до този храм. Демек, сега продължавам още, завивам и само направо и сме там. Добре.
Значи как навигира тук на пешеходната пътека? Да, винаги. Тук има палачинки. Да, и аз ги видях. Хайде, хайде да ги ядем. Да ходим. Много са им странни десертите. А това не са ли бисквитите, да ги даваме на това, обаче да. Са човек да ги яде. Тем писъс, 2200, One Къде? Piece. Е, такова искам, е такова. One Piece. Е, такова. Айде, това е нашата маса. Айде. Много съм доволна. Иво ще яде палачинка. Ще взем палачинката, да. Тая страна сега, ако се впечатли от миризмата на храната ми... Дали ще иска да си хапне? Да, но не. И това плик е хартиен. Рециклируен. Или е рециклиран вече едно от двете. Със сладко от боб. Да. Е като... От червен боб. Боб е по-наедро. По-наедро? Не. Просто сладко се усеща. Мен ми харесва много. По принцип червения боб е много полезен. Да, аз ти казвам тук десерт. Дори десертите им са полезни. Да. Ето идва. Бягай. Трябваше да ходя да взема и аз такова да ми давам. Е, вземи. Тъмън да го пробваме и ние. Искаш ли? Я питай, моля ти. Айде, сега ще отида. Какво стана? Що не взе? Взех. Къде? Исках си ги в джоба да не ме гонят и ще ги доведа тук всичките. Става ли зарядно от хората? Е, къде да знам? Ето, може да пробваш. Не, да питаш. Питая ти на японски, от гезъм как да питам дали става за... То мирише. Мирише на оризовките, дето ядем. Много подобно на оризовките мирише. Нали направим от ориз и брашно? Да, ма, що да не става? Го пробваш ли? Що да не го? Те, що го ядат? Кой? Елените. Елените. То безвкусно. Скупих да ям еленски бисквити. Само да ги пасне, да дам всичко. Това е безвкусно. Невкусно. Ай, добро да ми стане нещо. Остава сега да пропасем и ние тук трябва. Къде са чичия? Джоба ли пак си ги скрил? Е, много ясно. И го си крием бисквитите от джоба, да не го нападнат. Няма да привличам нежелано внимание към мене. Виж колко са взели. Не дай ето така детенството го водат, то си ги храни. Много е готино това за децата, особено. Виж колко е красиво там с реката. Готино ли ти е това? Да, много е як този парк. Много е зеленко и хубаво. Те не очакват, че ще е такова толкова яко. И аз. Значи да дойдете до Нара си заслужава. И тук е много приятно да си купите нещо за ядене и да седнете тук, а не в самите заведения. Някакси като има такава хубава природа и лично аз предпочитам да си ям сред природата. Много по-вкусно ми е, не знам защо. Ето вижте, излизате и отива там сърната. Еми да, понякога и сърната може да ви попречи да си хапнете. Ама не ви. Виж, хапат. Ритът! Ужас! О, Danger of Attack by Deering. Ама да нападне некоя, ако дойде. Ели пробай да нахраниш някоя. Де да и още де. Е, сега стана лошо. Хъпете! Не, не. Няма.
горе на тази беседка. Ех, че е приятно. Можехме тука да ядем, ама тука щехме сме по-близо до сърните. Тука е супер красиво. От тук, от тази беседка също се виждат и покривите на някакви много красиви типични японски сгради пред мен. Супер зелено е всичко, както на много места тук. Ти успокоява очите само като го гледаш. Просто дори е така да си гледаш в една точка, можеш да си медитираш. Това е или някакво страшно голямо съвпадение. Всеки път, когато си купим по едно шише с вода, винаги, ама винаги, когато тръгнем да го прибираме, сме изпили точно по еднакво количество вода от шишето. Ама винаги, разбираш ли, то няма и... Няма абсолютно никаква разлика. И това не е сега просто някакво съвпадение точно днеска. Това се случва винаги, като си купим вода в две различни шишета, нали, ако не пием от едно голямо. Така как да знам кое е моето? Не че има значение, но... Това е огромно. Верно, е огромно. И вътре в него има такива... Статуи ли са? Да, огромни. Ето и тук има сърни! Насякъде има, да. Много сладко! Дай да нахраним някоя! Дай да бръкна във вълшебния джоб! Ела, айде! Понис! Виж как им се хвани тази! Дай още бисквитка! Дай още бисквитка, виж го това! Те вече тук не са срамежливи като на горе, виж как прави. О, как се кланиш ти, бе! Чакай, добре, добре. Ти си по-гладна за това. Ох, ела да те погледя, бе, мами! Продължава. Стига, изяде цяла бисквита. Айде, дай на тая, тая е нахалница. Аз за това не искам. Виж, виж как те гледа. Айде, дай. Ето, ето. Не се плаши. Как те ще ми заде мене? Не, не, не. Изяде, бе. Изяде, бе. Ето, няма повече. Айде, бей, бей, бей. Как е гуметна. Грубиянин. Грубиянин. Ама, изяде ме, нали губиме? Голем си грубиянин, как е гуметна. Не стига, че я храним и двамата. Па ще изяваме и хапе. Не те хапе, бе, закача се. Ма накарай я да се поклони, бе! Няма, виж се. Много ученици тук водят. Ние, според мен, попаднахме с някаква група в цяло училище. Ако ги нямаше тия ученици, реално замисляш ли се, че нямаше да има толкова много хора? Такъв ти бил късмета. Това, аз не знам на камерата, то не се усеща според мен колко е огромно, но е много огромно. Да. Много е голямо. Най-голямият храм построен само от дърво. То наистина е само дърво всичко. И наистина е огромен. Ето той държи този знак, че вътре не може да снимаш. Значи, статуите на Буда са огромни. Ти я закриваш главата си. Това е най-голямата, да. 15 метра.
това е може би малък макет на малък макет. Това е макет на това е макет, това, да. Но не е много малък, тъй като всичко е огромно. Ние сме в една пристройка, нали? В средата. Кажи сега, тук в Япония може да си биеш печати на много туристически забележки. Това го казах на май при маймоните или не знам. На такива туристически забележителности имаш печати, които може да се сложиш и после... Виж ги, какви са якши. Ако си водиш за спомен. Да. Да. Така, излизаме. Получихме си вътре печатите. Обикаляме Буда, което ни отнема около 10 минути. Толкова е голяма статуята. Сложихме си печати, нарисувахме ни калиграфии, които калиграфии ни позволяват сега да получаваме печати в всеки един храм, в който влезем в Япония. Шинтуистки или будистки, да, може да искаме да получим печат. Да. Като покажем, че сме били в този явно, който ме главим. Да. И днешният ни ден в Нара приключи. Разходихме се, погалихме. Хранихме сърничките. Видяхме огромната статуя на Буда. Получихме печати, калиграфия. Да, общо взето, заслужава си да дойдете до Нара. Много е хубаво. Ако сте наблизо и планувате тая почивка, където е Осака, Киото, да отскочите до Нара за един ден. Да. Със сигурност да. Си заслужава. Сега ходим да пием кафенце. И да отиваме към Осака. Към следващото място, да. Айде. В страни от главния храм, като тръгнете нагоре към гората, има също други постройки. Които са простите величествени. Много красиви. И установихме, че когато снимаме, просто не изглежда толкова красиво, колкото е всъщност реално. Изобщо, даже различно аз го изглежда. Виждам супер впечатляващо, бада телефона да снимам и то даже не правя снимката, защото го виждам как изглежда на, да. На самия телефон и нищо и се отказвам да снимам. Не знам защо няма смисъл. Не знам защо сте. Дори... Ей, виж ги там горе, където гледат. Дори местата си пазят собствения... блясък. Не мислиш ли? Да. Съхраняват се по този начин. Трябва и хората да са така.